Има ли смисъл да продължавам? Пиша тук, защото имам нужда от обективно мнение, без емоции и пристрастия. От 6 месеца съм във връзка с омъжена жена, която има и дете. Детето я прие добре, а аз също нямам проблем с това. Дори го гледам често. Финансово съм стабилен. Занимавам се с крипто, вендинг машини и семейен бизнес. Не е въпрос на издръжка или зависимост. Проблемът е, че въпреки че се грижа за нея, купувам и всичко. Прекарваме време заедно. Тя продължава да си пише с други мъже от фалшиви профили. Хващал съм я поне 4 пъти досега. Всеки път обещава, че спира, но историята се повтаря. Последно видях съобщения, докато й зареждах телефона. Пише си с над 10 мъже, дори им е дала личния си номер, а същата вечер, докато бях излязъл за кратко, е писала на мъжа си, че иска секс с него. А на мен ми казва, че не са интимни отдавна и че ще му иска развод. Междувременно се старая, тренирам редовно, не искам топ-мацка. Преживях преди ревности и разправи с красива жена. С тази съм спокоен, но започвам да се питам дали си струва. Родителите ми са против. Аз обаче не гледам външния вид, а държа на характера. Въпросът е: има ли смисъл да продължавам, когато доверието е разбито още в началото? М27